приятели! Днес ще си направим това гримче, което е с изцяло преливащи се цветове и една оптическа измама за това как да изглеждат устните ни по-големи, без да излизаме от очертанията им. Но първо искам да ви препоръчам един продукт, който си го купих наскоро. Никога до сега не ми е стоял фондютен повече от 2-3 часа. Винаги е трябвало да го коригирам с нещо, защото моята кожа е проблемна кожа. Значи този фондютен си го сложих, издържа 12 часа без да го коригирам по никакъв начин. Препоръчвам го на всички момичета с мазна кожа, с комбинирана кожа. Maybelline Affinimat, така изглежда. А ние с вас сега ще се нагримираме. Няма да сме прецизни тук, защото ще падат сенки при опушването на окото. Така че после ще си дозасилим тази сянка. Идеята е да очертаем окото. Слагаме хайлайт. Аз си опушвам и с хайлайта лекичко. Подчертаваме с черно крайчето на окото. Тук така, на буквата В. И тук продължаваме нагоре. Но не до края. И тук към края на окото слагаме така. Сега трябва да си опушим грима. Може и завъртеливи движения. Аз даже ги предпочитам. Това са очите с спиралата. Приятели, много бързаме, защото ни избягва вече светлината, затова вече съм с половината от червилото. Всъщност, вие трябва да го сложите точно така, тук отвътре на устната, да не слагате от червилото. Там ще сложим гланц за устни в малко по-светъл нюанс. Ето този. Розов е. Точно това е ефекта. Значи, когато устните ви отвътре са с по-светъл нюанс, но без да има рязка граница между двата цвята, ето, оптически станаха по-големи. Но това е оптическа измама. Това беше гримчето и всичко от мен. Чао, чао!